Здравейте, приятели, днес към TV, аз съм Рос и в момента тук от нашите приятели, затова веднага се отзовавам до там. Аре? Не мога да отида там? Ще им помогна естествено веднага. Защото виждате, просто са ги превзели ужас. Нашите приятели. Така, и минахме вече на третото ниво сме. Даде така 3 от 10. Вече ще съм адмирал. Прекрасно. Сега бих искал... Сега бих искал от тях да ми дадат... Yes! Вече имам... А така? Така, мисията на тези пичове за сега ще ги оставя. И аз всъщност определено мисля, че се нуждая най-вече от това да унищожа някоя от... Мале, те са много агресивни. Да унищожа някоя от планетите на тези глупаци, деца до мен. Така, на Тибирион съм аз. Лео се не атакувана. Те са тук. Може би ще пробвам, защото... Абе, не сега ще видим. Но определено не ще ни трябва да търъчета. Оле, стига, ето много лесно се презвивам тези планети. Не! Къде са те, бе? Ето ги. А, така ще е по-добре, пич. Хайде да унищожим и другите. Не знам как да се увелича, обаче... Так, момент само, че е много напрегнато. Аре, поема, бе! Поема! Аре, още един остана. Пиу! Пиу! Не, не искам! Не го оставя! А, така е! Какви са теза? Така, ще сложим търъчета. Да предпазват. Terrascore too low. Добре, ако искам да увлеча Terrascore, може би... Така, вече мисля, че е време да... Защото ще е хубаво да се сприятеля с нея други тема. Сега проблема е, че... Хайде да видим тук само какво има. Някакъв артефакт би трябвало. Проблема е с тези зелените, че те са склонни да бъдат с мен приятели, но... Какво направите? Това ли беше? Не
Не знам, лично според мен ще е хубаво и да стана с зелените и да мога да атакувам така с 4 кораба, а не с 3 максимум. А как трябва да взема тук нещата? Аха, ясно. Добре. Сега ще се върна и си взема спайса от тея пичове. Добре. Нищо няма никакви сигнали тук. Ами, какво ще кажете да пробвам, а? Сега ще запомните играта. И ето е тук, мисля, че... мисля да почна от е тук, ама оле, ама те на всичко са взели те. Е, сега, сега ще видя. Аз сега ще ви разбия. Всичко ще ви разбия. Ооо, как... Те с много пари искат да приключим с... Така, мерси, мерси! Къде съм му... Ай! Люк Скайуокър! Добре, аз не мога да раздръг кои са моите! Игричката става много трудна, наистина. Но мисля, че това ще е начинът, по който ще превзем тези цигани там. Отново сме на Ератория. Смятате нещо, но това не може да превзем. Какво ще превзем? Така, има два града тук. Сега ще ги изчакам. Да. Не, определен лазера май е по-добре в момента също тея. И може би... Да. Какво? Виждате ли колко хора искат? Мале! Трябва по-бързо да ги превзема те обаче. Ще се взема повечко. Така, гаста горе. И хомлад. Ууа! Ами, ще е хубаво все пак да мога да... Си го ресторна, ама както я е. Къде са тези пичове сега? Две атаки трябват. Какво да направя малко му? Да не разбрах каква е основната концепция, нали това е важно? Ще сложа търити навсякъде, ама не сега. А, това не е моят кораб. Боже. Ай, поемай, бе. Поемай, газар. Поемай. Унищожиха ме набързо, моя. Опа, не... Не. Бегай. Да си
с тебя, мой чек. Не знам дали забрязахте, ама си разменихме по една атака с те. И виждате с колко кораби само ме атакуват. Аз ако имах толкова... Опа, какво става, момчета? Опс! Бум! Бум! Вече не ми бачка това, ле, ужас, бум! Три пъти умрах вече за този клип. Че поне имам тези клонинги и пръстоти. Бум! Добре, сега само ще изчакате да запамя... Значи последните 5 минути от играха аз не станаха точно така както аз си мислях де. Но последните 5 минути от този клип ще ги започна след като направя търите навсякъде. Така украсих планетата си с всички градове с търит машини, а сега ще установя контакт с тези зелените. Арифуд, така. Добре, сега ще се опитам... Говори ни за расата си. Това ще го направя само защото да покажа някакъв интерес към тях. Много малко пари имам вече между другото. Не мога да... Така, трейтрот... Не знам. Така... Така, искам да сме... А, добре! Приятели с тях, съюзници. Добре, това може би ще малко нататък. Това ко... Йо, спайс! Заповяда! Така искам... А ви пък само едно имате, бе! Е, това го искам. 2000 хилот вече имам. Така, те го продават за 225. И Green Spice за 10. Така, сега ще... Добре, значи пак си го взимам. Се опитам да го пропутам за повече. И нека да видим каква ще е мислите, която ти дадоха. Може да говорите малко разбираемо. Къде отиваха мисиите? Защо не стават с мисиите? Вера, няма стане работа с тея явно, все още. Така. Е, тук има други, както виждате, обаче те са адски агресивно настроени към нас. И даже се мисля... Че с толкова хелт бих могъл да пром да превзема... Save Planet Gavik from Eco Disaster. Окей, ще опитам.
Така. Тя се казваше Габек. Трябва да сме, трябва да си помагаме матка. Така, айде. Ох, ако можем другите поредки, не знам как ще стане да е. Така, eradicate the infected creatures. Добре. Ето. И... и още едно. Право само, ето. Готово, изпълнихме. И на тези на 225 ще мога да ми ги продам. Тези какви са? Ууу, вече тези неща, ако си купувам, ще просто сигурно ще е брутално. Mini Auto Blaze, Defense Weapon, Data Fires, Takt. Окей, само че нямам много пред неща, падам под 100 000 сякаш. Добре, спасих я. И това, което ще направя сега е да отида да установим контакт преди следващия клип. Така. Пичаги. Трейд. I'd like to end... А, не. Така, окей. Много се скъпи тези неща. Добре. Пичове, в следващия клип ще продължим тук и ще трябва да направим find the treasured gnome, нещо еди къде си, ще го търсим. До следващия клип.